дали на чаша чай, кафе или вино. Всичко е по-хубаво, когато е споделено. В Sisters Therapy ще си говорим за живота, за хубавото, предизвикателното и тъжното. За всичките му цветове, нюанси и препани камъчета. Ще предизвикаме гледната си точка. И ще споделяме опита си, ще се смеем и поплакваме по-сестрински. Изпращайте ни вашите писма, въпроси и споделен опит. Sisters Therapy – твоят подкаст, където да бъдеш чут. Междуто, въобще не изглежда, че ти си в Канада, аз съм в България. Аз тук съм потъкът праси в този пуловер, а пък чип този спотник. Да, нещо сме се разменили. Климатите ми се струва. Здрасти, хора! Добре дошли в новия епизод от поредицата ни подкасти Sisters Therapy. Аз съм Даяна. И ти за Моника. Между другото, забика, така са. Чакай, дай наново. Да. Здрасти, хора, и добре дошли в новия епизод на Sisters Therapy. Днес ще си говорим за репродуктивно здраве. Аз съм Даяна. Викам, не изпусна да не представиш. Аз съм Моника. Да, ти си на вино, аз съм на чай. При теб е вечер, при мен е обед въобще. И аз имам чай. И аз имам чай, иначе е там. Като на вечер, аз както бях. Добре, де. Ами, днешното видео, в момента в който го снимаме, всъщност не сме много сигурни дали ще бъде само един епизод или ще се наложи да го разделим в два отделни епизода, така че някъде тук ще ви излезе, когато го редактирам, дали колко епизода сме изкарали от цялото това нещо, но идеята ни е да засегнем темата за репродуктивното здраве, тъй като това е нещо, през което и аз и Мони сме минали. Аз съм минала една част от пътя само за сега. Мони е минала целият път от начало до край и идеята ни е да поговорим малко повече за какво е това репродуктивното здраве, тъй като смятам, че за момента, въпреки че все повече хора се отпускат да говорят за това нещо, все още изглежда малко като тема табу и много често хората си мислят, че те са единствените, на които това им се случва, а не че не съм много често срещан проблем. Да разкажем накратко за нашите истории, нашия път. Коя, откъде, какво е минала емоционално дори. Ще засегнем и въпроса с какво е общо прието да се коментира в нашето общество и защо не е окей постоянно да питате някой кога ще има дете. И накрая съм подготвила някои въпроси, тъй като Мони в TikTok сподели накратко историята си и отдолу бяха оставени така няколко въпроса, така че днес сме се опитали да ги обобщим и тя ще ни отговори на тях, но ви препоръчвам да я последвате в TikTok, за да може, ако имате допълнителни въпроси, свързани с инвитро процедурата, репродуктивното здраве, въобще за живота с близнаци и не само, а да може да и пишете и тя ще качва други такива видеа там. Нещо искаш да кажеш какво като въведение преди да почнем? Всичко е точно. Ами, не. Дай да започваме, пък да видим докъде ще стигнем. Ми добре да започнем първо с това, че всъщност проблемите с репродуктивното здраве са много често срещан проблем. По последни проучвания, доколкото знам, една на 4 двойки, ако не се лъжа, имат някакъв проблем с репродуктивното здраве, по-лек, по-сериозен и така нататък. Но както може да си представите, това не е малко число. И за съжаление смятам, че ние като цяло не сме били много подготвени емоционално и психически, че млади хора без особени здравословни проблеми могат да се сблъскат с това нещо. Аз мога първо да кажа от моя опит, че наистина беше голям шок, защото някак си живееш в тази представа, че решаваш, че ще пробвате за бебета, започваш и до месец, два, три най-много вече ще си бременна. И когато нещата не се случат така, това доста може да удари психиката ти, което със сигурност се случи и при мен. И по-големия проблем с психиката, освен че се
борих с себе си, с това, защо не се случва, къде е проблема, аз ли съм проблема и така нататък. Да, и шока от това, че нещата не се случват, за мен дойде и от непрестанните коментари от страни. Айде вече няма ли да ме правите прабаба, най-вече, нали, бабите и дядовците искат да станат прабаби, прадядовци, постоянно с който да се срещнеш, да се запознаеш, дори в социалните мрежи постоянно въпросът е няма ли да имате деца, кога ще имате деца. И аз примерно усетих как в началото ми беше много по-лесно да отбивам този въпрос, като просто, нали, да, нали, има време, не знам с какво смисъл, не ми беше лесно да им кажа прав текст, ами ние пробваме, ама нищо не се случва и ми отне много време. И имаше случаи, в които дори съм избухвала на такива въпроси, защото просто ми се насълзяваха очите вече. В смисъл, в един период, в който ти е много трудно всичко, през което минаваш, и в момента, в който повдигна тази тема, просто една буца ти застава такова в гърлото. И беше... Искам само да допълня, освен всичко, нали, тези въпроси, че е имал, нали, моменти, вярвам, че не само на нас двете се е случвало, когато си леко подут, няма значение, или скачил някой друг трам и да има коментари, о, вече щастлива новина имаме. И това е супер, още по-тъпо направо, да, ега си смисъл такъв. Да. Не можеш така да говориш на хората. Да, и... Супер невъзпитани са си. Наистина, може би това е нещо, което от една страна това, че съм в Канада, тук примерно такъв тип въпроси не се задават, чисто и просто примерно на работното ти място или дори приятели, нали, някакви приятелски кръгове, с които имаш, освен ако ти самия не подходиш да отвориш тази тема и да говориш, никой няма да те пита. Но въпреки всичко, аз поддържам много контакт с българи, българската ни рода и така нататък. И го изживявах доста, доста трудно. И може би това ме спаси от една страна, че поне на работа не трябваше да се сблъскам с това. Например, на мен се е случвало дори да видя колежка, която знам историята и тя ми е повдигала темата, че имала 4 неуспешни опита за забременяване, спонтанни аборти, много беше се учала дали въобще ще се случи. И аз, примерно, виждам вече оформено коремче, дори смисъл, личи се, че е, нали, на бременна жена, не просто, че е качила някакви килограми. Дори тогава не повдигнах темата да разговарям с нея на тази тема, докато тя не дойде и не ми каза, исках да ти споделя, вече съм бременна, примерно в 6 месеци и така нататък. И тогава си позволих да говорим за това, как се чувства, през какво е минала и така нататък. Така че, може би, преди да почнем да разказваме нашите истории, един съвет, ако може да ви дадем на всички, моля ви, не питайте хората, кога ще имат деца, ще имат ли деца, защо толкова се бавят, или много често, примерно, дори са ми правили подмятания, ви и вашето поколение, сега с тъс кариера, каква кариера? Аз се отказах от това да развивам кариера в адвокатството. Точно една от причините беше точно това, че имахме проблеми с забременяването и аз знах, че, нали, искам да се успокоя и да махна всички стрес фактори, затова се отдръпнах от адвокатската си професия. И някой като ти каже, че гониш кариера, аз там едва връзвам двата края, нали? Въобще това не ми е приоритет, просто това може би бихме ви посъветвали чисто човешки, не правете такива коментари, дори в социалните мрежи на напълно непознати хора, както каза Емони, не оставяйте коментари от типа, о, хубава новина ли, виждаме тук, сигурно си бременна и така нататък, защото не знаете този човек през какво минава и колко може да го нарани един такъв коментар. Да, защото много често всички отначало сме малко по-така, си опускаш покрай ушите, има някакъв момент и на чисто, как да кажа, дори с надсмешка, така малко го обръщаш, нали, успяваш някаква самоирония, нещо да вкараш, обаче то вече като мине някакъв период си идва някаква ескалация и не е готино, защото много хора даже биха се отказали и нататък са много по-сериозни неща, като ги притискат, защото това направо си е притискане. И аз даже познавам много хора, които си и развалили взаимоотношенията именно по
заради този натиск, така да го кажем. И нещо много важно, което, нали, ти каза също, че и като започнеш да се чудиш сега в милия проблема, в теплия проблема, нали, думата проблем въобще като цял трябва се изкорени, защото това не е проблем. Това е просто нещо, което се случва и то си има някакъв път. Нали, нещо, да. Не е проблем. И другото, може би, което е в тази връзка насочено, нали, с комуникацията по тази тема, ако примерно сте някой, който за първи път прави такова подмятане към мен, нали, като цяло, може би, зависимост отново обаче и от периода, в който сме хванали, може би ще ми е по-лесно така да го brush off, нали, да го подмина по някакъв начин. Но когато едни и същи хора във всяка една интеракция, която вие имате, повдигат под един или друг начин това, особено когато става въпрос за родители или в нашия случай конкретно беше баби и дядовци, нали, примерно тати е правил разни подмятания, ама да кажем, че като му обясних за кого става на въпрос, се беше поспрял вече и не ги правеше. Но примерно сега на баби и дядовци трудно можеш да тръгнеш да обясняваш, че имаш, нали, проблеми с репродуктивното здраве и много е гадно, когато правят подмятания от сорта на аз дали ще доживея да видя правнуче, защото това поставя толкова много стрес върху тази двойка, смисъл по негативен начин го правят и може би не го осъзнават, но може би е хубаво чисто дори така разговор на генерациите по някакъв начин да достигне до повече хора и да осъзнаят, че по никакъв начин не помагат на двойката, нали, като правят такъв тип подмятания, дори напротив. И както каза, ти може дори да изостри отношенията не само между човека, който направи коментара и теб, но дори и отношенията в самата двойка, защото да, не е лесно. Да. Добре, какво друго може би... Мали толкова много неща имаме да кажем, че направо... Да, не знам, не мисля, че ще бъдат да две части. Може би, докато сме на тази тема с комуникацията, също да кажем и какво да не правите, ако някой реши да ви сподели, че има проблем с репродуктивното здраве. И тук изхождаме от нашите истории, историите на наши близки, познати и приятели, които са минали по пътя на проблемите с репродуктивното здраве, които сме си говорили. Може би тези насоки и препоръки няма да са на 100% верни за абсолютно всеки, който минава по този път, но поне хората, с които ние сме разговаряли, ние самите смятаме, че това би било по-адекватно така отношение. Например, на мен ми беше много трудно, когато се отворих да споделя на хората, че имам проблем с репродуктивното здраве и заради това нещата, нали, не се получават, не е, че не искаме деца или че не пробваме и така нататък. И когато, нали, от среща започват да ти дават съвети хора, които не са минали по този път и започват, ама то вие трябва да се успокоите, ама не го мисли и така нататък. И интересното е, че и до ден днешен ги получавам такива неща. Ние вече няколко години се борим, нали, с това. И ако в началото, примерно, нали, си казвам, окей, добре, наистина трябва да предприема някакви неща, да се успокоя, повярвайте ми, към момента съм в етап от живота си, в който не е като да се събуждам и от сутрин до вечер само да мисля как аз нямам деца и че още не съм забременяла. Живота ми, смея да твърдя, е доста спокоен като цяло, нали, премахнал съм всякакви възможни стрес фактори и така нататък. Не е въпроса само в това човек да се успокои или да се напие и там вече, нали, нещата да се случат. Така че, особено ако не сте човек, който е минал по пътя на проблемите с репродуктивното здраве, моля ви, не давайте такива неадекватни съвети, защото наистина са неадекватни, повярвайте ми. Ние всички сме си помислили, че трябва да се по-успокоим. Да, да. Да. Или като кажат, не го мислете. Това е най-тъпият съвет. Да, кажи ми, не го мисли. Добре, аз не се опитвам това да ми е център на вниманието, но при положение, че това да си майка е едно от най-големите ти желания, неминуемо е, когато видиш, че някой приятел е забременял, да видиш бебе по пътя, ако щеш, каквото и да е, да си помислиш за това, че на теб още не ти се е случило. И още нещо да кажа. На мен така, като са ми казвали, нали, не го мисли, и ние в същия момент, година и половина, обикаляме
Валяме по изследвания, операции, процедури, манипулации. Значи, искаш да ми кажеш аз да си бия инжекциите и да не го мисля. Смисъл да мисля за бахура, да направя земнина или пък смисъл. Ти тъп ли си? Но не страшно, страшно се дразни. Смисъл, знам, че хората го правят с добро, нали? Защото, но просто това са елементарни неща, които трябва, когато тръгваш да говориш на сериозни теми, да се замислиш първо маничко и после има много други подходи, по които можеш да стигнеш до хората от среща. Нали? Да. Според мен Това е. проблема идва, че ние имаме много заучени и автоматизирани отговори в дадени ситуации, които са ни предавани през поколенията, като например, нали, Да. сега това не е приятен случай, но да речем, някой твой близък или приятел или роднина е починал и някой идва при теб и те пита как си. Ами, това за мен е някакъв супер, нали, не знам, идиотски въпрос, как да съм, смисъл какво да ти кажа, нали? Да. Но някак си така сме свикнали, че трябва да отидеш и да питаш човека от среща как е. Ми не е добре, то е очевидно. По-скоро въпросът трябва да бъде, имаш ли нужда от нещо, искаш ли да си поговорим, трябва ли ти нещо, в смисъл в този контекст. И това е нещо, което сега нашето поколение има възможност да промени за генерации напред във времето, как комуникираме помежду си. И по същия начин, нали, когато някой ви сподели, че има или преминава през такъв проблем или каквото и да е, не го гледайте с съжаление, нали? То не е приятно, но опитайте се просто да сте там за него да го изслушате, нали? Питайте го от какво има нужда, иска ли да ви разкаже малко повече, просто какво вие може да направите за него, за да се чувства, нали, той по-добре. Да. Да, съгласна съм. Да. И просто това със Добре, съжалението е искаш ли да... какво? Малко май забавено ме получаваш и става така, че те прекъсвам. Не, аз май. Както и да е, вече сме на една вълна, май. Давай. Добре. Тръгна да казваш нещо. Ами, аз не знам дали много е в това, ама в това. И исках да продължа само за, нали, как се чувстват хората и понякога, че е съвсем нормално да се... Примерно аз лично имах един етап, в който наистина даже и на работа не ми се ходеше, толкова така, не ми се говореше с никой и така нататък. И такива моменти е нормално да се срещнат, но пък е хубаво да си... Нали, да си помислим какво друго би ни развляко вниманието, защото нали, сега за това до сега си говорихме, че да не се вманячаваме и просто искам да дам един съвет, аз при мен какво се случи. Наистина така супер много изгубих всякакъв интерес и си викам добре, сега значи трябва да направя нещо друго. И тогава записах тези онлайн курсове, които бяха за копирайтър, за маркетинг и беше много хубаво, защото се предизвиках и си запълних вниманието с нещо чисто ново. И по този начин, даже след това пък и си намерих, нали, работа и така. И съм много, просто наистина го давам като съвет, защото знам колко е трудно да изпаднеш в едно такова състояние, че абсолютно нищо не ти се прави, с никой не ти се вижда. И тук е момента да се напъниш и да си намериш нещо. То не е нужно да е курс. Аз просто казах моята история. Може да е някакви нови филми, хоби, тенис на корт и така нататък. Да, определено това със сигурност много помага. На мен ми помогна всъщност това цялото нещо с YouTube, със сигурност ми отвличаше вниманието. Другото, което е, че когато започнах да отделям време и внимание, за да започна да се грижа за себе си, да правя неща за мен като цяло. Примерно, обичам да чета книги, а в един момент буквално минаваха месеци без да съм прочела една страница. Да започвах да се връщам към това хоби, да спортувам малко повече. Просто наистина да правя неща
и да отделям внимание за себе си. Със сигурност така ми помогнаха малко да си върна целият баланс, но може би едно от нещата, които най-много ми помогнаха, беше споделянето. Момента, в който се отпуснах първо на теб, нали, како да ти споделя през какво минавам, после да споделя, нали, на мама и на тати и така постепенно да се отварям, да споделям по-открито, нали, пред хората. Със сигурност някак си... Много е интересно усещането, все едно си вземаш обратно контрола и силата над ситуацията, защото колкото повече го крием в себе си, то има малко свързано и с това, че изпитваме срам заради това, през което минаваме отново, защото не сме чисто емоционално и психически подготвени, че е възможно да ни се случи нещо такова. И в тази връзка, може би, цялото това изговаряне беше оттърваване от този срам и връщане на контрола на ситуацията със сигурност. И така. И също нещо много важно, което искам да кажа и да нормализирам, да. Защото съм убедена, че не съм единствената. Това са си абсолютно нормални човешки емоции. При мен така се случи наистина много мои познати, близки, семейства и така нататък, жени забременяха преди мен. И да, аз се радвах за тях, наистина, нали? Просто това е най-хубавото нещо. Но е съвсем нормално, че и по някакъв начин се разстройвах едновременно с това, защото даже се е случило да си поплача, защото просто си казвах, оф, само на мен, нали ми се случва, всички други, нали, гледай какво щастие. И искам да кажа, че наистина няма нищо срамно пак в това. И ако някой се чувства в момента така, няма нищо лошо. Вие не означава, че не обичате близките си и няма да обичате съществата, които се появят на бял свят. Просто на вас ви е трудно. И това е съвсем нормално. Да. Така и че, да. Защото точно... аз го имах един такъв етап, нали. Да, и точно в него момент, в който си мислиш, че си само ти, ти си го мислиш, защото никой друг от другите близки хора около теб, които пък нямат деца, не са събрали смелостта да ти споделят, че те всъщност също се борят със същото нещо. И поетапно, когато, защото и при мен беше така, аз също даже няма да забравя първия момент, първия човек, който ми каза, че е бременна от приятелките ми, където вече бях преминала този период, нали, в който се чувствах и гадно за себе си и някак си истински се зарадвах без мозъка ми да превключи на момента, в който да, ама аз го нямам. Беше наистина много хубав момент, обаче бяха минали години, в които аз съм работила върху себе си, за да мога да приема тази реалност за нас и да не бъда тригървана от тези неща. Но в началото ми беше много трудно, включително и приятели тук, нали, около нас също, нали, забременяваха. Беше ми много трудно и аз също си мислех, че съм само аз, докато в един момент, когато аз се отворих за това да говоря пред други хора, че имам проблеми с, нали, с репродуктивното здраве, те започнаха да се отварят, за да ми споделят също хора, които може да имат деца, но те са стигнали след дълги години също опити, процедури и така нататък, или такива, които нямат. И аз примерно съм смислила, че те просто в момента, да речем, са на друга вълна, а те всъщност минават през абсолютно същото нещо, което и аз, просто не са събирали смелост да го споделят, защото и те са си мислили, че са само те. Наистина много е хубаво, когато се намерим, защото намерим никът някакъв кръг, братче, секта. Да, искам да кажа, че наистина се отпускаш, не че е хубаво, че толкова много хора има, които ни им се сбъдва мечтата. Обаче ние даже, нали, с моята приятелка и на една нова година и се смяхме после. Е така почваш вече, нали, малко на шега всичко да го приемаш. И си казахме, абе, ние си пожелахме да имаме деца, ама ни казахме точно коя година. Виж, то сега и тъс мина. Ай, нищо, другия път си пожелаеме както трябва желанието. И така, нали, някакви такива работи. Пет ми навежда на мисълта, че аз пък миналата година за 2022 на Vision Board-а си сложих снимка бебе. Обаче не бях уточнила нищо, нали, че наше бебе, те ми се пръкнаха две племенчета. Да, така, че, да. Виж, наистина има сила и в това нещо. Добре, ами... Откъде да я започнем сега? Да, всяка да се разкаже историята, да. Откъде е започнала? Или заби ми нещо, тъй да си повторя въпроса.
Направо излезе от това и бързам да ти звъня даже. Чуваш ли ме? Да, чувам те. Чакай сега. Тръгнах да казвам, че чуваш ли ме? Чупака заби май. Да, добре, връщам се пак на въпроса, защото заби. Та, мисълта ми беше, докато сме на тази тема с психическото и комуникацията и така нататък, може да разкажеш малко повече за това какво на теб ти помогна чисто психически да се събереш и да не останеш разпиляна и така на парченца, както е след първоначалния шок, че нали всичко ни се, това ни се случва. В смисъл, какво ти помогна да го приемеш, че това просто е нещо, което се случва и през което трябва да преминете и да започнеш целият процес на преминаването? Веднага ти казвам. Значи, аз като вече, нали, като консултирахме с различни доктори и така нататък, всъщност доктор Шевкетова, аз сигурно това име ще го благотворя цял живот, и просто тя ни посрещна толкова готино и ни обясни: деца, сега така, това, това, това. И има такъв вариант, както разбира се тя каза, има вариант и да се изчаквате, нали, естествено тете. Обаче ние вече 5 години, нали, 4 години, али, правим някакви опити и аз казах не. Не ми се чака. Не искам вече. Нали, просто бях напределана на това. И абсолютно вече тръгването по лекари. Значи, аз може би съм единственият човек, който ще ти каже колко много му е помогнало това да бъде в болницата нон-стоп. Аз всеки път, като запазвахме час за следващ разговор, преглед и така нататък, аз се чувствах по-спокойна и по-спокойна и по-спокойна. Защото явно аз съм от хората, които им е нужен е така да действат. Разбираш ли? Да. И в момента, в който ние започнахме да действаме, аз бях готова и исках да сме направо инвито, защото то по принцип може и да пробва чрез инсеминация и така нататък. Но аз казах, не, искам, давайте, ще, дали, смисъл, въобще, въпреки, че бях, нали, аз съм чувала всякакви митове за инвитрото и така нататък, въобще не съм се притеснявала. И в момента, в който Даниил започнахме да действаме, месец след месец, аз се успокоих, наистина, до последно. Просто явно, като съм се лутала толкова време в различни клиники, различни доктори, и всеки ти казва нещо различно, и съм се напрягала още повече и още повече, включително имаше един период, в който с Даниил си казахме, край, вече няма да ходим, защото ти просто се изтощаваш, нали? И обаче беше толкова кратък този момент, защото... Нали, защото просто наделя това нетърпение в мен и, да. И пак седнахме, говорихме си, а бе, айде ще пробваме, нали, една жена тогава ни сподели за доктор Шевкетова, вика ми, че само там не сме ходили, давай, отиваме, и то така стана, че аз съм убедена, че хората имат наистина, когато попаднеш на човек, няма значение за какво стана въпрос, има такива хора, които те тласкат да действаш. Наистина. И доктор Шевкетова определено е такъв човек. Да. Аз при мен е нещото, което ми помогна да приема, че минаваме през това нещо и въобще, че това е нашата реалност. Може да прозвучи много смешно на хората, но беше момента, в който гледах за стотен път, може би, сериала Приятели и по-конкретно сезона, в който Моника и Чандлър минават точно през такъв проблем и минават през процеса на осиновяване на дете, и на мен помогна това просто да седна и да погледна опциите ни дори за осиновяване, да погледна опциите за инсеминация, за инвитро. Към него момент аз все още не знаех каква е точната причина дори, защо на нас не се случва, какъв точно е проблема и така нататък. Но самия факт, че отворих и погледнах всички тези опции и просто някак си казах, окей, ние ако искаме да бъдем родители, ще бъдем родители по един или друг начин. Дали ще не се случи естествено, с инсеминация, с инвитро или чрез осиновяване, ако ние наистина искаме да бъдем родители, начин има. И другия момент, в който много ми помогна, защото аз може би като всяко
всяка една жена и като всеки един мъж, защото дори мъжете, когато не се го признават 100%, когато се минава през нещо такова и те искат семейство, всеки се слага вината и си носи вината сам за себе си, нали? Си мисля, че той е причината, че заради него нещо, нали, не се случва. По същия начин бях и аз, мислех, че има някакъв проблем с мен, нали, заради това не ни се получават нещата, какво правя грешно, какво ще мога да направя и така нататък. И имах една вечер, много ясно се я спомням, в която бяхме седнали двамата с Митко и аз пак бях просто разпиляна, не на парченца, ами не знам вече на какво бях разпиляна. И му казах, нали, добре, какво ако не можем да си имаме деца? В смисъл, какво ако наистина излезе, че няма каквито и варианти да пробваме, каквото и да е, не можем да си имаме деца? И той тогава се обърна и ми каза, ми ще си имаме един друг. И това ми даде направо изведнъж само някакви камъни от гърдите ми и ги махна, защото смятам, че всяка друга, която минава през такива проблеми, си мисли, че това малко или много ще повлияе. То влияе на връзката. Ама да ти кажа, много малко мъже биха отговорили така. Да. Ами той ми е направо... Да. Ало, ако гледаш, бати, любов за теб! Да. Да, добре. Ами, добре тогава да кажем горе-долу за пътя си. Ще почна първа, защото аз съм малко по-кратичка, тъй като, както разбрахте, аз не съм извървяла целия път до края поради една или друга причина, но при нас ние вече около 6 години май пробваме за детенце. От нени на нас всъщност няколко години, може би мисля, че около 2 години и нещо, за да предприемем първия разговор с лекар, където да ни пуснат по-генерални изследвания от сорта, нали, на кръвни изследвания, хормонални изследвания и така нататък. Причината беше, че мен много ме беше страх и бях в период на отричане, че нещо е нередно. Така че горещо ви съветвам, ако сте пробвали дори само 3, 4, 5, 6 месеца, дори преди да започнете да пробвате, аз ви препоръчвам просто да си пуснете профилактични хормонални изследвания за жената, да отидете на профилактичен гинекологичен преглед, да обсъдите с доктора си, че имате идеята да работите за бебче, за да може той да ви пусне дори ако трябва и това изследването, което е за тръбите. И така нататък, за да сте спокойни, че всичко е наред. И съответно и за мъжа може да си пусне профилактично една сперматограма. Ние това не го направихме, естествено ние бяхме с идеята 24-5 годишни и хлахо, живи здрави, нали, няма как да не стане, обаче не беше така и емоционално много ме удари. Аз тогава минавах и през период, в който се борех с тревожност и паника, так и просто някак си всичко ми се беше събрало на едно и търсех своя начин как да почна да менежирам всичко това и да се справям. Затова ни отне много време, така че ви съветвам да не чакате. Знам, че е страшно, но много по-лесно става, когато знаеш дали има причина, каква е причината и какъв е пътя ти напред, отколкото да си в неизвестното и просто всеки месец да се молиш да не ти дойде, нали, за да си бременна. След което така решихме да изчакаме. Имаше леко хормонален дисбаланс от моя страна, нищо кой знае, нали, колко така нататък. Започнах да се грижа повече за себе си, да се храня по-добре, балансирано. Slay Body Challenge влезе тогава в живота ми. Също започнах да спортувам. Решихме да се оставим така на спокойствието, да продължим да пробваме естествено. И миналата година за първи път отидахме вече на много по-обстойни изследвания, както казваш ти, седмици, дни наред, постоянно в болниците бях, защото при жената са много по-интензивни изследванията, отколкото при мъжа. В крайна сметка нас ни квалифицираха като неопределена причина за неплодовитост. Тоест, на теория всичко би трябвало да ни е наред и при мен и при него, но просто нещата не се получават. По принцип, винаги, когато имате проблеми с репродуктивното здраве, може да бъдете квалифицирани като репродуктивно здраве, проблем с репродуктивното здраве заради проблем при жената, при мъжа, при двамата или неопределено такова.
Така че ние миналата година решихме, че просто искаме, щом като няма конкретен медицински проблем, да се опитаме още година-две, така да си дадем шанс, чисто по естествен начин станат нещата, след което на нас ни препоръчаха да изпробваме първо един или два цикъла на мисля, че на български е медикаментозна овулация. Терапия. Да, т.е. аз оволирам добре, но те ще се опитат да го засилят още повече, да удвоят, нали, шансовете ни, и вече ако това не се случи, ще обсъждаме варианти за инсеминация или инвитро, но това ние сме го оставили за малко по-напред в бъдещето. За сега ще се опитаме така, нали, по естествен начин, като за мен лично миналата година този разговор, който ние имахме, както каза ти, ние тогава си намерихме и ние клиниката, защото преди това също ходихме на някакви там различни места, различни изследвания, нали, и така нататък. Миналата година намерих клиника, която изключително много ми хареса. По същия начин всичко беше структурирано, дори в имейли, първа стъпка, втора стъпка, как да се подготвиш за това, как да се подготвиш за това. Като човек, който обича структурата, на мен това много ми помогна. И факта, че излезе, че няма медицински проблем при нито един-двама ни, всъщност на мен много ми помогна да се успокоя още повече, защото знаеки, че няма медицински проблем, не знам, просто някак си казах, окей, живи и здрави сме, божа работа, кога ние ще ни бъде времето да станем родители. Така че при мен горе-долу така се развиха нещата. От емоционална гледна точка беше много по-голям ролер-костер, нали, отколкото това, но... Аз вече споменах някои неща, които, нали, са ми помогнали. Наистина, в момента, в който споделих на тебе, ти знаеш аз как така рухнах хубавичко в месенджер, докато ти разказва през какво минавам. Но честно казано, като всяко едно нещо, което ми се е случило, което на момента не съм разбрала защо ми се е случило, в последствие, когато вие минавахте през това нещо, което ти ми сподели през какво минавате, бях благодарна, че съм минала по този път, защото знаех, че мога адекватно да разговарям с теб и по някакъв начин много по-адекватно да те изслушам и да ти дам, как да кажа, опора, защото те разбирам през какво минаваш. И някак се е много по-различно, когато говориш с някой, нали, който знае през какво минаваш. И да, по този начин, от тази гледна точка, а и сега това, което правим, факта, че в социалните мрежи започна да говоря повече за това и в YouTube, смятам, че помогне на супер много хора, както на мен, примерно, ми помогна много и видеото на Ивана, където беше направила за нейния път. Джой Тодорова беше казала ти също, че е направила много хубаво видео. Всичко това ще ви оставим линкове долу в описанията, защото това са едни от първите жени в българския, така, в българските социални мрежи, които се отвориха да говорят толкова открито и някак си имаше възможност. Аз го гледах, плачех на историята на Ивана и само си казвах: оф, много ми е гадно, че минават през това. Много се радвам, че все пак са им се подредили нещата и се радвам, че не съм сама и че някой може да те разбере през какво минаваш. И наистина ще оставим, да, техните видеа, защото те говорят абсолютно всичко, са заснели с точност, ако щеш и цени една след друга процедурите, защото ние сега малко така споделяме и аз не съм си водила точно дневник, така че, нали, някои неща може би ги пропускам, не важните, но да, искам да кажа, че тяхната информация е супер-супер полезна за стъпка по стъпка точно за инвитро, така че да. Добре, разкажи сега накратко за вашия път. Ами не е в смисъл, че аз после, нали, ще ти задам и допълнителни въпроси, де така или иначе. Затова, може би, като цяло структурата на вашата история, откъде е... Че детето ми хълцало. Да, покажи го тук да видят едно от двете бомбончета, които са запръкнали от цялата история. Ще им сложим тук една снимка. Може за снимката за тъмпнела да се снимаш с тях, между другото. Утре със същия пловер на светло и с тях да снимай. Ох, аз няма търпение да махам с пловерите. Добре. Така, сега. Мале, мале. Много хубаво. Вълнувам се.